Здравейте! Действаме по клатрото. Шенкелите, както казахме, са свалени. Избиваме лагери с помощта на мега сервис Самоков. Нещата се случват перфектно. Имаме един готов. Показвам в лагер вече. Сайт на помните долу ще сменявам. Главината набита. Имаме и тук. Тя после в последствие ще сменяваме защитите. Но ето, очиства се, маже се с грещица. Мега сервис помагат за тези неща да се случат. Ето и новото лагерче. Ето. Ето и старото. Ето, разбира се, не става за нищо. Да, снима. Ето и новото лагерче. Майсторите са плътни до мене, дават съвети, посоки, всичко, защото аз съм пишман майсторче. Уча се. Ей така, мили хора, това е положението. Действаме. После ще направим кратко клипче на монтажа, но не после, а тия дни.